Бяхме Виж, много хубави хора. Може да виж, нямаше хора, може да нямаше хляб чуй на ме за една времето. секунда. За една секунда ме чуй. Може, да. Погледни хубаво портрета и си помисли дали това е Иван Вазов, Васил Левски ли е или кой е. Бъркаш се, не е Васил Левски, не е Иван Вазов, не е българин. Той е от чужденец. Това е Как? Сталин, Сталин. не е Васил Левски. Сталин, да. Да. Аз се изкарах 8 класа, имам шофьорска книжка, имам всичко. Обаче, Това е моят пътеводител. теле. М, И той почина. Да е жив и здрав. Да е жив и Бог, здрав Путин. да. Да е жив и здрав. Моите послования е на времето човек. Честно ви казвам, хора, браво за тях. Нямахме пари, обаче беше ефтино. Беше всичко. Сега имаме пари сега, обаче всичко Ментек. геписено да кажа, всичко скъпо. Отиваш Всичко с е 100 лева ментек. на магазина, не можеш да вземеш нищо. М. Давай, приятели.